Останете с нас, за да не пропуснете. Може ли една жена да надвие агресивен нападател, особено ако е отдолу? Братята Владимир и Борислав Кирилови за бойното изкуство джу-джитсу. В рубриката «България отблизо» музикантът Дичо разказва наживо за Перперикон. Предаването ни продължава. Само да не забравя да ви напомня, че за всичко, което ви вълнува, може да ни пишете на нашата Facebook стена Денят отблизо с Мира или да влезете в сайта ни отблизо.bg. Сега продължаваме нататък с въпросът. Възможно ли е една малка жена да се защити от едър нападател? Възможно ли е да има бойно изкуство, в което да няма бой? Възможно ли е да приспите нападателя си само с едно движение? Днес при мен са двама братя, които се занимават с бразилско джу-джитсу, едно от най-несвидовите бойни изкуства. Най-напред ги вижте отблизо. Yo. Shigeru. This song wasn't supposed to be on this album. It's supposed to be right here, man. And see it shine. I know you're here. I know you're right here, right next to me. I put my petty away for the ones that I love. I try my best to make it there when heaven calls from above. I put my petty away for the ones that I love. You made me come with no more money and can't say goodbye. I'm bringing the pain, it's spreading through my veins. It shows it's getting heavy. В студиото са Владимир и Борислав Кирилови. Заповядайте, скъпи гости, да ми кажете. Искате да застанете между мен? Не, стойте така, много сте хубави един до друг. Така да ми кажете, що за изкуство е това джу-джитсу и каква е разликата между обикновеното джу-джитсу и бразилското джу-джитсу? Може би аз ще започна. Бразилското джу-джитсу, както много други спортове, бойни, известни и познати на широката публика, произлиза от традиционното джу-джитсу, както правилно отбелязахте. Но в началото на миналия век японски емигранти, майстори по джу-джитсу и джудо, изключителни спортисти, емигрират в Южна Америка, в Бразилия, където има много сериозна японска колония създава по това време. Там те започват създаването и разпространяването на техният стил, който впоследствие бива модифициран от една фамилия, която е известна на наши дни като създател на нашия спорт, на бразилското джу-джитсу, фамилията Грейси, където които видоизменят голяма част от техниките, така че да ги пригодят към съответно това по-слаб, по-малък. Този отговор чаках. По-мънички хора, как могат да се защитават от едри нападатели? Точно така. Това е така в общи линии историята около спорта. Разбира се, има още около 100 години развитие. В наши дни спортът е една изключително отворена система, която постоянно се доразвива. Дай му да кажа една дума и той. Разбира се. Ти само това ти говориш. Това е по-големия и все пак е една от причините, поради които аз започна да се занимавам. Така че той те накара. Той ти не дари, не е накарал. Беше всъщност много интересно за мен е в момента, в който ми го показа. За съжаление, тогава нямаше къде да се занимаваме тук. Беше по-трудничко. И така, с времето... Къде се занимавахте, като нямаше къде? Как започнахте? В България от кога се практикува този? Аз живеех в чужбина и там започнах да се занимавам с този спорт и изкуство същевременно. Спорт и изкуство? Да. Това, може би, в началото на първо четене не изглежда очевидно за хората, но след известно време човек започва да достига до някои други така дълбочини, които произлизат от заниманието му с този спорт по-дълго време. Много ми е интересно, затова сте и в нашето студио, защото всъщност вие сте икономисти сутрин, но вечер сте. Как се нарича? Как да ви наричам? Не е каратисти, спортисти. А какво? Спортисти. А как е наименованието на вашия спорт, ако трябва да ви нарека като? Вие сте джу-джитсуцисти. имаше, шегувахме се наскоро, че лесно е да се каже жилжицари, което е, разбира се, по-българено. Значи ние сме съвсем обикновени хора, които се занимаваме просто със спорт, защото смятаме, че хората трябва да спортуват. Така е, възпитава се. За съжаление, в
България все по-малко хора спортуват. Причините са най-различни. А скъпо ли е да се запише човек при вас? Може би причините са финансови, бе, хора. Ако трябва да давам 50 или 100 лева на месец, за да тренирам с двете ми деца, джиу-джитсу, няма да мога. Със сигурност това е фактор, но трябва да има и лична мотивация, което е много голям проблем при много хора. Кажете ми, ние в анонса го обявихме така. Как може да се защити една жена, дребничка сравнително жена като мен, особено ако е отдолу? Ами, може би е редно да демонстрираме. Да, тъкмо ще видим защо наричате вашия спорт изкуство. Заповядайте, заповядайте. Благодаря. Защо го наричате изкуство? Искам да видя как изглежда. Внимавайте да не се претрепете. Много. Не, няма. Значи, ще започнем с това нещо, че всеки човек, когато е добър в това, което прави, той има опит. Едно от нещата, които са много важни, за да може една жена да се защити, то тя трябва да е подготвена по някакъв начин, а за да се подготви, трябва да го упражнявала. Първото много важно нещо при абсолютно всеки човек, който е добър в това, което прави, е да е спокоен. Как да си спокоен? Ти Борислав ли си? Аз съм Борислав, да. Бориславе, как да си спокоен, като те нападнат? Те праскат отзад и ти си много спокоен. Това е тайната и в крайна сметка това, че ти практикуваш нещо редовно и си в постоянно по време на тренировка в тази кризисна ситуация или близка до нея, това ти дава възможност ти да си уверен в своите способности, умения и в момента, в който, не дай си Боже, реално ти се случи нещо подобно, ти да реагираш адекватно. Айде да видим. Значи, първото нещо, което показахме току-що, Ние ще започнем от една наистина кризисна ситуация, защото обикновено нападенията на джин... Стават отзад. Минали сме го този етап и вече сме на земята, когато, да речем, има потенциално сексуално посегателство или поне е в процес на така иницииране. И сме стигнали до момента, в който жертвата е по гръб и е на земята. Тоест, обикновено посегателството върху жени не се случват, как да кажа, в... пред 20 човека, нали? Най-малко поради проста причина, че жената ще нададе. Имаме само 3 минути да покажем как става това. Така? Значи, да си представим, че ти си жената, защото аз нямам. Ами да. Стигнали сме до ситуация, в която... Стигнали сме до ситуация, която, както може да се досетите, така, има известен реализъм в нея. Така. Това, което е изключително важно, в тази ситуация, аз като атакуващ, ще изчакам, жертвата ще се съпротивлява. Това е безспорен факт. Естествено. Това, което човекът отдолу трябва да знае, това, което той трябва да е, с което трябва да е наясно, че ако той се съпротивлява безсмислено срещу човек, който е много по-силен, много по-здрав, когато аз, примерно, го контролирам и той се съпротивлява безцелно, той ще се изтощи. Така. И след това го лишава от абсолютно всякаква възможност да противодейства на каквото и да било. В този ред на мисли, изключително важно е човек да запази самообладание и спокойствие, да изчака момента, в който му се създава възможност. Вече работата е свършила, бе, човек. Само едно нещо. Аз не мога в момента абсолютно нищо да тръгна да започна да правя, докато ръцете са ми заети. За да стане нещо, аз трябва ръката ми да отиде някъде, където е уязвима. Така. От тук, неговата естествена техника и противодействие, с която той реално погледнато може да атакува ръката ми, така, и съответно да я повреди сериозно, е просто на няколко секунди разстояние. И не е много сложно. Друго нещо, абсолютно всяко нещо изисква упражнения, разбира се, самите техники. Може ли пак да го покаже това? Разбира се, ето, аз тръгвам. Хващаш шията и го приклещаш. В момента, в който ръката ми е изпъната и цялото му тяло е съсредоточено върху лакътната ми става, просто за броени секунди се получава дислокация на ставата и се приключва с абсолютно всякакъв... Така, след това да бяга ли жена? Така, другото нещо, точно така, изключително правилно. Значи това беше конкретна атака като отговор на моята агресия. Аз атакувам, той отвръща. Но аз контролирам, за да започна аз нещо да правя, да атакувам човека отдолу, аз трябва да се изправя. Това създава дистанция. Дистанцията е това, което всъщност... и го удря през лицето. Което ми дава възможност аз да се изправя, по някакъв начин да създам допълнителна дистанция, така че
човекът, който отгоре да се налага да я наваксва. В момента, в който аз трябва да наваксам дистанцията, да стигна отново към близо до своята жертва, аз ставам уязвим за различен вид техники, както тази. Има техники за... Всички техники ще обясните на хората, които искат да тренират това изкуство. Спорт, ако дойдат при вас, на нашата страница могат да намерят всякаква информация за всичко, което ги вълнува по отношение на вашето място, където могат да идват хора. Сега следва Дичо, музиканта Дичо е при нас и вече ни чака. Искам да ви кажа, че ако реши да ме напада,